Центърът по асистирана репродукция в медицински комплекс Доверие е напълно обновен и е с нова апаратура. В екипа работят акушер-гинеколози и инвитро специалисти с дългогодишен опит. Над 45% е успеваемостта на Центъра по асистирана репродукция в медицински комплекс Доверие през изминалата година. В него се прилагат всички методи за лечение на безплодие, вътрематочна инсеминация, инвитро оплождане, оплождане, ИКСИ оплождане, трансфер на ембрионите в маточната кухина, замразяване и съхранение на сперматозоиди, яйцеклетки или ембриони. Известни също и като методи на изкуствено осеменяване. Те се прилагат при установена стерилност, както при мъжа, така и при жената. Доктор Янакиева е специалист с над 30 годишен стаж. Главен ембриолог е Мегил Ферадова. В екипа също са и доктор Георги Вакрилов, доктор Сергей Славов и доктор Елена Бангеева, носител на международни сертификати от Белгия и Франция. Центъра работи с Центъра за асистирана репродукция, който финансира одобрените двойки с до 20 000 лева за инвитро процедури. Намираме се в инвитро сектора към медицински комплекс Доверие, а при нас са Мегил Ферадова, главен ембриолог, и доктор Елена Бангеева. Статистиката показва, че все повече двойки имат репродуктивни проблеми. За изминалата година Центърът по асистирана репродукция в вашия център има 45% успеваемост. Как се постигат такива резултати? Предаващите резултати постигнахме благодарение на това, че обръщаме внимание на всеки пациент индивидуално. Разглеждаме неговия казус и оттам заедно с колегите андролози, уролози, анестезиолози, гинеколози и ендокринолози правим една обща схема, която ще следим за конкретния пациент и се придържаме към нея. Според мен това е успеха на нашия център за миналата година. Има ли достатъчна информираност и притесняват ли се все още двойките да говорят открито за проблема си? Да, притесняват се да говорят открито за проблемите си, затова ние решихме да направим все по-достъпна тази информация за всеки един наш пациент, да се обсъжда, да се види, че не е толкова страшно и срамно да се говоря, напротив, проблемите трябва да се решават на време. Добре, и колко е важен екипът, който се грижи за двойките с репродуктивни проблеми? Екипът в един инвитро център е изключително важен. Той трябва да бъде добре квалифициран, да има необходимите обучения и съответно да помага на пациентите с репродуктивни проблеми. Смятам, че в болница Доверие нашия екип в инвитро центъра е от изключително добре квалифициран и може да съдействаме и да помагаме на всички пациенти, които имат репродуктивни проблеми. На какви изследвания трябва да бъдат подложени пациентите, жените, мъжете, за да може да се прецени точно какво лечение да им се назначи? Различните пациенти се подлагат на различни изследвания. Като цяло имаме един общ пакет от изследвания преди всяка инвитро процедура за нашите пациенти. Но както споменах вече, изключително важно е, като се снеме анамнезата на всеки пациент, което е изключително добре, да се насочи към допълнителни изследвания. Иначе основен пакет от изследвания, това са вирусология, микробиология, спермограма, яйчников резерв при пациентките и естествено ултразвуково изследване, което ни дава доста голяма информативност. Какви са методите, които се използват за лечение на безплодието в медицински комплекс Доверие и какви са възможностите, които имат апаратурата, която вие ни показахте току-що? Методите за безплодие, които се прилагат, са всеобширни. В болница Доверие разполагаме с най-новата апаратура, която е иновативна в момента. Имаме ламинарни боксове, които може да наблюдаваме пряк процес, който се случва в момента, независимо той дали е фолликулярна пункция или ембриотрансфер. Пациентите, които не са под анестезия, могат да наблюдават своите ембриони, яйцеклетки и така нататък. Репродуктивните специалисти или нашите акушер-гинеколози също в реално време могат да наблюдават какво прави ембриолога. Освен това имаме микроманипулатор, който е Transfer Menfor. Това е последен модел микроманипулатор, чрез който може да прилагаме ИКСИ или ИМСИ оплождане, като ИМСИ оплождането ни дава възможност под много голямо увеличение над 6000 пъти да погледнем сперматозоида как изглежда морфологично, да направим по-добра селекция и съответно да достигнем до ембрион с по-хубаво качество, което ще ни даде и възможност за повече бременности или повече имплантации.
операции. Разполагаме и с лазер, който е Сатурн. Благодарение на него може да правиме много биопсии, може да правиме асистирано излюпване на ембрионите. Също така, големият процент успеваемост, на който се радваме за миналата година, е свързан и с предимплантационните диагностики, които имаме възможност. Това е ERA-теста, която е предимплантационна диагностика на самия ендометриум, и PGD на ембрионите, които също може да се подложат на такава предимплантационна диагностика.